ПСВ. Брат, защо се потиш толкова? Защото нямам пари за климатик. ПСВ. Ще пратиш ли някой левче? Кухнята ми е отворена. ПСВ. Нямам пари да се затворя кухнята, човек. Виж какви штори съм служил. И друга голяма штора. И туалетната ми е тук, на кухнята. Прати някой лев. Реката е точно до мен, между другото. Реката е точно до мен. Понякога и водата ме спират. И идвам тук да се къпя. Не съм само аз. Прати някой левче, бе, дел. Голям да порасне, жив и здрав да се... Какво правят тук? Ловат риба с лък ли? Арбалет ли е това? Аз не виждам. Змия ли са хванали? Май е змия? Не. Стига съм ги притеснял. Отиваме да си гледаме местото. ПСВ. Претивно левче, бе. Револют ще ти дам. PayPal. Код каеш. Аз ставам като всички останали. Гледай колко съм потен човек. Гледай какво става. ПСВ. Не знаеш кой е тук. Не знаеш. ПСВ вика, какво работиш там? Общак. VG03. Какво работиш, колега? Щом съм ти колега, значи когато ти работиш, това и аз работя. Нали съм ти колега. Какво да правя сега? Още беличко. Да го залея, да го обърна.